Какво сме намерили? И си ходиш, от кратката. Хоп, сега изненада. Я да видиме. Пещерата е затворена. Готинко. Ама е затворено. Решетка. Искиня българка. Направо почти като българка. Ще дойдем ли? Интересна работа, ще дойдем. Ма то ще хубаво, бе. Ми толкова. За толкова пари и толкова. Някой път ще дойда. Много хубаво тук. Много хубаво, стана късно да си ходим вече. Айде да си ходим.